Здравейте, скъпи приятели! Това съм аз, Марто, и сме тук за да снимаме GTA. Този път обаче няма да снимаме поредицата, ами ще направим нещо ново. Ще заснемем Adventure в GTA. Adventure в GTA представлява дълго пътуване с всякакви забавни моменти, компилации, фейлове. Тук минаваме много добре. О, не, тук се ударихме. Тук има ограда, явно ще трябва да минем ето така. Значи ми пука. Само ето тук трябва да излезнем на ето този голям път, на който мога да покарам малко по-бързо. Сега ми се получава, но тук бях спрян. Този го изпреварваме и влизаме в ето това тунелче. Сега това е интересно. О, не, тук се ударихме в едно такси и се забихме. Но продължаваме. Движим се. Караме. Тук завиваме надясно. Този отиде на там. Аз ще отида на там. Мерси, че ми помогна да взема за лоя пич. Благодарен съм ти. От тук отнесохме една пейка. Но пейката си го заслужаваше. Сега бързо минаваме. Все още минаваме. Тук обаче е много трудно изпреварване предприехме, не се получи. Още не сме изгоряли все пак. Много развиваме скорост. Тук караме, нищо интересно няма за сега. От тук колата ни се заби. О, не, чегета ни подгониха. Ние сега трябва да бягаме. Ще вземем ето тази кола. И сега ще бягаме. Мърдеве. Движим се. Малко ни е розова колата, но нищо това няма да ни попречи да развием висока скорост. Ще изберем една пряка и ще завием в нея. О, тук бронята ни падна. О, тук има басейн. Това е интересно. И хубав паркинг. Нека си паркираме колата. Перфектно. Не тази. Искаме ето тази кола. И тръгваме с нея. Това е много добра кола. Нищо, че не мога да управлявам. Сега ще свием насам.
минахме покрай едно ЧГ, но все пак все още можем да избягаме това моторче. Нека го вземем. О, не. Паднахме. Това с полицайите. Прегазваме го. О, не, 2 звезди ни прогониха. Бягаме. О, не. Сега трябва да бягаме много. Още един полицейски мотор подминахме. О, не! О, не, бързо. Не, бегай. Беги. Бягай. А там. О, не, тук патрулката ни дебне. О, каква е тази кола? О, не, тук за малко да ни пресекат пътя. Все пак. Останахме живи, тук трябва... О, изгубихме едната звезда. Все още те ни гонят. О, не. Ето ги. Бързо! Бягай! Не, бегай! Бягай ми от пътя, бе! Бягай ми от пътя, бе! Бягай, бе! Абе, как на тому няма нищо? Аз паднах на тому няма нищо. Как така? Не искам да разбера как така. Бегай, бе! Пак ли ти, бе? Дете! Не се ли научи? Ще гона, виж. О, тази кола беше хубава, но сега не ми скара кола. Бегай! Доста лошо качество на пътя. Много завой. Това някъде помага, когато трябва да бягаш от ченгетата. Ще им избягахме. Ето, избягахме им. О, тук път е затворен и това ще е края на този епизод. Дано ви е харесало и очаквайте следващия епизод. Край!